Ако знаете какво е станало на 3 март 1878 година, дайте палец нагоре на това видео и ми напишете долу в коментарите какво е станало на 3 март 1878 година. Здравейте, приятели! Тук Бо, Just Бо, или както би звучало на чист български, тук Бо, просто Бо. Ако сте нови в канала ми, приятно ми е да се запознаем. Може да се абонирате за канала ми и да натиснете камбанката, за да ви известява всеки път, когато кача видео. А днескашното такова е много специално, затова останете до края. Днес съм ви подготвил един клип, в който ще ви представя 10 причини защо да обичате България. И ако все още не сте я заобичали, след това видео мисля, че няма начин да не я обикнете. Имам една молба към вас. Като приключите с това видео, напишете ми долу в коментарите всичките причини, поради които вие обичате България и всичките неща, които ви кара да се чувствате горд българин, българка. Просто ми е интересно дали ще се препокрият с тези от видеото. А пък сега нека да започваме! България има много дълго минало, съпътствано от стотици събития, които са ни свързали икономически и географски с много други държави. Въпреки всички падения на България, някои от тях много тежки за народа ни, нашата нация продължава да носи българското, традиционното, ценното, онзи хъс, с който са били дарени и предшествениците ни. И след всички водени войни, нашата държава все пак остава на добро географско положение, въпреки че не е най-голямата по площ. Между другото, не знам дали знаете, но Дания и Холандия, например, са значително по-малки от България по площ. Природата на България, планините, платата, полетата, реките, езерата, морето. Нашето крайбрежие е едно от най-красивите черноморски крайбрежия. Хиляди туристи от Румъния, Унгария, Германия, Сърбия, Македония, Русия идват ежегодно на море точно от нас. Чистият и зареждащ въздух, който може да усетиш само когато се разхождаш по билата на Стара планина. Всеки от вас, който някога се е разхождал до Шипка или Бузлуджа, е където и да било другаде из Балкана, познава това магично усещане, което се отнася също и за Рила, Пирин, Родопите, Витоша. Енергията, с която се зарежда човек, когато е на тези вълшебни места, е нещо неповторимо. Като споменахме Бузлуджа и Шипка, няма как да не кажем нещо и за великите монументи, които красят двата хълма, а на мен лично Бузлуджа ми е голяма слабост. Паметникът на Бузлуджа, познат на чужденците като летящата извънземна чиния, е уникална за времето си, а и не само за времето си, в наши дни тя все още е една страшно интересна сграда, чието построяване е отнело повече от 7 години. Повече от 14 милиона лева са били събрани от нашите баби и дядовци под формата на пощенски марки. Страшно много хора от Стара Загора, Казан Лък, Габрово и околностите са се събирали на бригади и са се качвали на хълма, за да помагат в строежа на великото чудовище. Защото сграда с такива мащабни размери си е просто чудовище. 7 метра от хълма са били взривени, за да бъдат поставени бетонните основи на паметника. 12 метровите рубинени петулъчки са били качени на 60 метра височина в пилона на сградата чрез кран. Страшно висок, модерен кран, който за тогава е бил нещо невиждано. Паметникът всъщност представлява конгресен център или така наречения дом на БКП, Българската комунистическа партия. Щастлив съм, че на мен се падна историческата чест да открия дома паметник. За жалост обаче в момента целият монумент е оставен да се разрушава, всички скъпи материали са обрани и така нататък. Болна тема ми е да не говорим повече за него. Но въпреки разрухата, хиляди чужденци идват в България, за да видят специално този паметник, така че има надежда. Освен великолепните монументални архитектурни произведения, няма как да не кажа нещо и за страхотния виенски стил, който се обобщава в доста сгради в българските градове, а този стил всъщност е бил на мода през 1900-та година и около нея. Невероятно детайлната орнаментика е най-отличителното нещо за този период. Архитектите на повечето от тези сгради всъщност са австрийци и германци, наемани от българските аристократи тогава, за да направят нещо различно в България и да дойде това течение и тук. В момента се увеличава бройката и на модерните многоетажни сгради. В столицата ни и в по-големите градове вече се наброяват страшно много такива. Всеки от нас е забелязал, че единствено нашите момичета притежават онази чиста и свежа красота, която, например, да си го кажем честно, германките не може да бъде открита. Нашите момичета, те са най-красивите. Не случайно Владимир Димитров, майстора, изобразявал в трубите си образа на българката като нещо свято и прекрасно.
Много от театралните ни актьори са достойни за световната сцена. Всеки, който поне веднъж е ходил на театър, със сигурност е отразил колко майсторски и добре се представят актьорите ни. Защото всъщност българите сме народ, който се бори усилено за постигането на целите и стремежите си. И колкото и да ни се набива в главата, че сме под нивото на останалите европейски държави, аз лично не съм склонен да повярвам в това, защото виждам каква вътрешна война водят хората на изкуството в България и как, въпреки не най-доброто заплащане, те продължават да следват мечтата си. И аз смятам, че всеки от нас трябва да преследва мечтата си без значение колко мащабна е тя и колко време и труд ще се изисква за да я постигнем. Не знам от кой град сте, но съм сигурен, че по-голямата част от вас живеят в квартал. Напишете ми долу в коментарите дали живеете в квартал. Едно от любимите ми усещания е точно онова чувство за уют и носталгия, което изпитвам всеки път, когато се разхождам из кварталите и наблюдавам живота на хората. Влизайки в някое малко квартално магазинче, се чувствам щастлив, само защото виждам познатото лице на продавачката и усещам топлината от печката, която цял ден е нагрявала малкото помещение. Трябва да оценяваме малките неща и да умеем да им се радваме. Сигурен съм, че всеки от вас знае, че от 2007 година вече е България официална член на Европейския съюз. Това е нещо, от което ние получаваме много облаги и възможности, които макар не напълно усвоени заради нашите политици, ни отварят много врати. В нашите съседки Сърбия и Македония, например, хората не могат да разговарят свободно по телефона с цяла Европа. Освен ефтините международни разговори, това, че сме в Европейския съюз, ни предоставя също възможността да пътуваме във всички други страни, които са в Европейския съюз, само с лична карта. Без паспорт, без документи други, което за държавите извън Европейския съюз е наложително. Босненците, например, черногорците, сърбите не могат да напуснат държавата си само с лична карта, а пък ние можем. Не във всички държави нощните клубове се пълнят колкото нашите. В Англия, например, много от клубовете затварят към 3-4 часа през нощта. А по това време нашите купони тепърва започват. Разбира се, този факт може да зарадва повече хората, които водят активен нощен живот. За другите просто да го знаете. Въпреки силно популярната чалга и недоброто качество на българската поп-музика в момента, ние имаме много музиканти и певци, които се представят достойно не само у нас, а и в другите държави. Качествената българска музика я има. Просто трябва да отворим очите и ушите си, за да успеем да я намерим и да я отличим от комерциалното, което в момента е заляло всички млади и вече стари хора. Който от вас е напускал България и си е купувал минерална вода в чужбина, със сигурност е забелязал, че вкусът на водата в чужбина въобще не е толкова лек и приятен, колкото вкуса на нашата минерална вода. Затова аз всеки път, когато пътвам в чужбина, си нося 1,5 литра минерална вода в куфара, ако нося куфар. И ми се е случвало много често, когато говоря с чужденци, те да са останали приятно изненадани от това колко по-хубава на вкус е минералната българска вода, за разлика от тази в Италия, Унгария, Германия и така нататък. България заслужава нашата обич и нашето доверие. Само, че представете си, ако приемем, че България е наша приятелка и ние сме нейн приятел или приятелка, в едни такива взаимоотношения винаги трябва да има взаимно вземане и даване. Все пак за това се нарича взаимоотношение. Не може просто да седим и да се оплакваме от това, което се случва около нас и щом то не ни харесва, значи трябва да поемем риска, да се борим и да го правим. Разбра се вече, че няма 60-годишните политици, които ръководят държавата ни в този момент, да я оправят и да премахнат лошото, но пък за това ние, новото, младото поколение, можем да помогнем на нашата родина, като останем тук и се борим за подобряването ѝ, защото всяка една малка крачка към по-добро е крачка към по-добро, без значение от големината ѝ. Всяка една малка стъпка ни води към изпълнението на голямата цел. На голямата стъпка. Напишете ми долу в коментарите вие какво мислите по тази тема и всички ваши разсъждения ще ги очаквам с широко отворени обятия. Интересно ми е да ви предизвиквам, да ви провокирам да ми напишете нещо по-сериозно като вашето лично мнение по такива въпроси. Затова давайте. Надявам се видеото да ви е харесало. Бъдете горди с това, че сте българи, защото има причина. Чао! Бо 10 промокод Озон.